Здравейте, приятели на XTVG, здравейте, дидачета, аз съм Дито и това е следващ епизод от Let's Play Minecraft. Не сме се виждали от една седмица, защото бях на море. Но и почти не си спомням какво направих последния път. Тук забележате има нов чест, Ender и Ender чест. В този чест съм се завълна, в Ender чест няма нищо. И последния път какво правих? Тук тръгнах да се енчантваме на броня. Енчантвах този меч, който се падна Бейнов, Arthropod 4, обаче не ми хареса. И ми се паднаха тези страхотни бутички, които са Blast Protection 4, Death Spider, Strider, Aspa Spider 3 и Unbreaking 3. И тя Diamond Leggings, които са Protection 4 и Unbreaking 3. Нещо ново. Тук имах Ender Pearl, още обаче използвах. Тук ето Blaze, Rot Blaze, нещо си там. Така. Може би вижда се, че тук има доста дърво. И сега ще ви кажа защо. Даже ще го взема, защото ми трябва. Мисля да направя нещо, което е... няма да го показвам. Още. Което е ето. Чакайте, накъде? Ето този мост. Ето мост реших да го направя. Почнах преди една седмица миналата. Почнах да го правя. Моста и стигнах до тук. Значи слушайте ми сега каква е идеята. Значи моста ще почва от тук така. От тук пише 6 реда. Май някъде там. От тук е така, за да мога да виждам красотата на моя мост. Мост пада се ръка. Язовирче. Така. От тук ще продължи да ходи на тук. И за какво скочих не знам. Ще продължи да ходи. Ще продължи на тук. И както виждате, си начатнах тази кирка Efficiency 4 Unbreaking 3, което сега не е по темата. От тук ще продължа така, нали? От тук ще сила натам, за да мога да поразгледам така хубаво. Оттам ще продължа напред и оттам ето натам. И така го замислих да стане, да се получи. Почваме. Не. Къде бе? Днеска просто задължително трябва да има епизод на Five Nights at Freddy's, защото твърде дълго го отлагах. Чакайте, трябва да видя как да стане. Какво натиснах, бе? Така. Тук. Така леко да се издигне нагоре и надолу. Окей. 2, 3. Сега ще го издигна. Ето така обаче. Топа не се издигна. Нищо, ще го издигна. То после ще го мисля. What the fuck? И още едно. 2. Така. Сега трябва да го сваля малко. Тоест, така трябва да сваля, да. Съй. Това го махнем, дайте, тъй като още сега съм тук. Сега ще го направим така. И ще дали да продължи до там и за да може оттам да се изкача. Да, ще го направим така. Сега обаче ще го направим още един път така. И ми се доспа. Ма не говорих за в играта, да, защо ставаш нощ сега?
Тъй. Маче трябваше да го издигна. Не го е издигнат. След тая, ако долу... Всъщност не, ще го направим, искам да е красиво. Какво са? Тъй. Аре бе, колко още? Още толкова. Още толкова колкото изминах ли? Сигурно. Сега. Така като не мога да го сложа. Нека растенията си растат. Значи, тук ще минаваме така и ще скочим. Така тук го направихме. Сега обаче трябва да издигнем и тук мост с щитъл. Както виждате, доста съм сякал дърва. За да се опитам да го направя красиво. Тъй. Чакайте, че ме доздробя. Така, тук не може... може да се слага, бе. Те. Що не може да се слага? Ето. Ето и да го... Опа. И лъка ми е много добър. Според мен да имам Breaking 3 Power 4 Punch 2. Имам се стрели. Колко тук да цепя една крава. Ето така. Фара, после ще отсичам тук. Ще правя пусти. Ау! Да, и както виждате съм вдигнал доста левел. Последния път доста си играх да убивам мобове. Сега защо няма мобове? Нещо не искат да излезат, обаче аз все пак ще отида да спя. Ако ми се падне меч с Fire Spect 2, едно зомби там, ще е доста добър. Доста добро. Аре, легни бе! What the fuck? И да, тук спирах дъжда преди това. Защото много ме дразнеше дъжда и... преди да вляза. Мечът ми е Sharp настройка и Breaking тройка. Мисля, че го показах в миналия епизод. И да, ако се чуете защо четвърти епизод е на 3 части, то е защото там две неща измрях. Не е заради това. То е защото доста ми се прецакваше това бандикама и доста ми се спираше. Там, където проверях скайпа, там и тем подобни пишех, там тогава ми се спираше бандикама и... клипът да е, не бандикама. Клипът. И така. Не бе! Имам ли дървомали, може да не ми стигне. Я тук да погледам има ли някакви крипъри. Крипъри? Не. Крипъри? Няма. Супер. Обаче там нещо мря, искам да видя какво ми дропна и какво е мряло. Скелет или зомби, вероятно. Ох, FPS дроп. Ох, FPS дроп. Его е тук умрял зомбито. И тук някъде е умря зомби или скелет ли? Ма къде не видях. Къде точно в тази дупката? И аз паднах в нея.
знамето на България как се вижда. Хубаво. Не така е. Да, май ще трябва да отсичам дърва, но това ще бъде зад кадър. Извън да е, аз позад. Ижи! Аре бе. И тази поредичка искам да стане нещо като Dido Survival, който е гледал предишния ми канал, Dido1910BG. Сам правих клипове на Dido Survival, обаче ги спрях, понеже умрях в лава. И всичките ми неща се изчезнаха. Останаха ми само най-тъпите, като саплинки, някакви сидове имах в себе си. Те подобни ми останаха. И меча ми, всичките ми брони, всичко отиде на вятъра и тук. Да. Извинете. Просто исках майка ми като влезе да не го чуете, обаче. Без да искам да знах F3 вместо F9. F4. Чак малко са. Кидоки. Та стена. Той чудо на моста е готово. Да. Опа! Извинете. Всъщност с тази стена и не правим нещо друго, защото имам една малка важна работа, която трябва да свърша. И просто исках да направя този клип, за да не останете и още една седмица без клип. И да ти покажа общо взето какво съм намислил. Dido Survival. Построя с Dido, тем подобни. Опа! Не! Нещо ми става. Така ти трябва да се махнеш. Нещо ще направим, но тук няма да заобикалям. Но общо това иска да ви покажа тази идея за моста. Някога извън кадър някога ще построя тази част на тук, може би до там вече ще е построено. Не знам. Не съм сигурен. Обаче тук има и клей, който ще взема, няма да го откажа. И пак ви повтарям, пишете ми коментари във Facebook страницата под клипа, на който информирах за новата поредица по Слой Dido, защото тази поредица, както казах, исках да направя още от стария ми канал, но просто имах проблеми с стария канал, т.е. да, имах проблеми и просто не можах да направя тази поредица, затова ще направя тук. И ми пишете коментари, линк към Facebook страницата ми ще бъде долу в описанието. И 208 кухага. Саше. Това прозвуча малко. Не! В свещената печка. Не, защо се клея тук? Сега ще доинчантнем тези неща, ще си направя нов
дъма меч, който искам да енчантна. Опа! Тъй. Project Protection само. И... Unbreaking 3, Fire Protection 3, добре. Опа. Тази броня ще сложа, когато моята се щупи. Или когато си реша. Обаче за сега ще оставя и този меч. Ще оставя ей тука. Да, защо взех две, не знам. Време да енчантнем нов дъма меч. Байнов... пак ли бе? Що пак бе? Тук е Efficiency 4. Efficiency 4, Breaking 3, Efficiency 4. Sharpness 2, Bайн... И това е... Добре, рискуваме. О, какви са те тъпи мечове, бе? Някакви тъпи мечове ще се направим, че за тъпи енчанти. Аз сериозно говоря, ще се направя меч. Че за тъпи енчанти. Той ще бъде и тук. Не, ще бъм се. Меча с тъпите енчанти ще го сложа... Къде го сложа? Къде? Тъпи енчанти. Ей тук. Опа. Къде ми отиде? What the fuck? Е така. Сигурно се чудите защо взех този търс, за да запълня там, където направих. Глупостта. Мината! Когато в един епизод скопахме и да не казвам... И да не казвам какво стане. Ако се чудите защо тук го правя така, защото езерото... Защо копая с братва? Гледай, бе! Защото езерото е твърде плоско и така много ме кефи, ама много. Ме кефи като така плоско. Гледай, пак почнах с братвата. Гледай! И пак ще започна с братвата. О, не ми стигна. Така. Сега малко фермичката. И на нея да обърнем внимание. Ето до тук ще обърна внимание. Между другото, фермата още не е готова. В някой друг епизод. 6 епизод вече ще довършим цялата ферма. И сега ще направя още една кирка и един меч, ако ми стигнат диамантите. Понякога извън кадър ще отида да купа за още. Тъпите енчанти са си тук, храната е и тук, дървата е и тук. Нарочно не съм сложил табелки. Сега какво ще направя? Да. 1, 2, 3, 1, 2. Много малко диаманта ме се тая. Така, опа, обърках се къде съм. Първо кирката. После меч. Сега енчант кирка. Efficiency 4. Efficiency 4. Опа! Сега енчант на меча. Бейнов. Поне този път има кнокбак. Писам от тоя Бейнов, не знам какво си. За сега ще го оставя тук. Да легнеме. Сетана. Я вече говоря само глупости. Чакайте. 7 ливел. Efficiency 5 ще го направим. Защото Efficiency 5 е доста добро. Тъпих.
Bane of... Вече вижте колко ми се паднаха. 3. 1, 2, 3. При това са 4. Четворка. А, да. И ето го направих пак с стъклата, защото с листата нещо не се виждаше. Лампата, аз искам лампата да се вижда. Хей, много хикенщики ни има. Чакайте, ще направим някакъв друг цвет. И ще отидем за малко цветове, защото са твърде много розови. Аз не обичам розовите. Рабити имаме тук. Аз всъщност да ще сложа. Имам 3. Вау. Така, ето ти. Ето ти. О, мина. Какво ли има в нея? Естествено, coal и iron. What the hell? Не, чакай, глупо си говорим по аз. Помислих си, че имам силк тъч на кирката. Бях забравил, че айрон напада в блокчета. Изкарах се къл някакъв звук, чух. Да вземем кол, защото почти нямаме. Само един стак 61. Един стак 61 да се маха, де. Но тук какво ли има? Има скелет! Който умря. Да, става. Няма днеска да експортваме. Може би. Някога. Друг епизод. Тук какво има? Различни места. Окей. И чух зомби. Така че не ми се ходи насам. И всъщност си 4 на кирката. Я искам да пробвам тая. Така по много бързо. Естествено, дали всъщност си 5. Не мога да говоря, защото съм неизкашнан. Айрон. Така взимаме айрана. Така дай да взема още малко цветове. Окей. Арбе. И там си посях едно дърво. Какво? Омага! Това е гад якото! Зайците се хранят с глухарченца. Какво? Някой да ме светне пак, че не го знаех това. Аз след това хранят ли се? Я да видя. Не. Не знаех. Вече ще може да си развъждаме това. Тъй. Малко жълтичко така. Мисля, че трябва... Една сива поне трябва да имам. Една бяла поне трябва да имам. Ти. Фак. Сета е. Грешка. Грешен сундък. Това е. О, 59. Вау. Така. Дами и господа, сме след това да е за този епизод, защото вече не ми хрумва какво друго да правя. Така че да го ви хареса, ако е кратък, си извинявам. Просто сега нямам много време и трябва още една червена овца поне. Ти. Ето. Така че дано този клип да ви е харесал. Ако е така, дайте една хратичка нагоре.
Ето го там, мостът на нещастието. Така че, хареса, абонирайте се, да продължите този клип, абонирайте се, коментирайте и до нови срещи!